Имаме надежда и перспектива за намаляване на цената на природния газ чрез предоговаряне с Газпром Петрол България. Това заяви вицепремиерът Валери Симеонов в сутрешния блок на телевизия България On Air. И обясни, че процесът все още не е приключил и не разбира защо трябва да се правят черни прогнози. Този природен газ, с който ни промиват мозъците от сутрин до вечер, влияе в икономиката от порядъка на 6-7% като енергоносител. Разбирате ли за какво става въпрос? Природният газ основно влияе върху цената на топлофикациите и на някои стъкларски производства. Природният газ не е основен енергоносител за Република България. Най-накрая трябва да се направи разлика между България и Германия. Между България, примерно, очевидно някой го използва това и продуктите скачат с повече от тези проценти. Непрекъсната черна пропаганда. Вицепремиерът Симеонов обърна внимание и на факта, че вече няколко години всякакви специалисти говорят за повишаване на цената на тока. Но всъщност такова не се е случило досега. 4 години непрекъснато всякакъв род дребни едри специалисти прогнозират повишаване цената на тока за бита, а такова нещо няма. Това ли да коментираме? Парното да, обаче той е определящ. Той е основно определящ за всички стоки, а парното не е определящо за стоките. Така. Той е стока, само по себе си. Природният газ, господин Симеонов, повлече и останалите цени. Природният газ фактически влияе много малко в икономиката на България. И крайно време е някой да се изправи малко и да го каже на българската нация. Ами тогава някой спекулира ли? Търговците ли се възползват от тази ситуация? Естествено, съвсем нормално е. Съвсем нормално поведение на търговците да търсят една по-висока цена за продукта, който са създали. Вицепремиерът Валери Симеонов коментира и вчерашното провалено заседание на парламента. Позицията ще продължава да бъде лишена от сериозен смисъл и от каквато да било отговорност. И това е глупавото и това е жалкото в ситуацията на сегашния парламент. Значи, от една страна, допреди малко определихме, че е задължение на мнозинството да осигури присъствие. В края на краищата опозицията също е избрана по същия начин и е натоварена със същите отговорности, както и управляващите. Тя е натоварена обаче от друга група хора, които са предпочели да гласуват за тях. Това не означава, че трябва да се бойкотира работа на Народното събрание и по никакъв начин не им дава право на такива циркаджилъци да правят. Защото вчерашния ден е имало по програма разглеждането на доста сериозни законопроекти, които сега се отлагат с един ден. Така че не трябва да оправдаваме опозицията. Опозицията също се носи отговорност. И след като попитахте дали ще продължава с тези номера, да, тя ще продължава, защото тази опозиция в лицето на БСП и ДПС не е особено смислена. Тя е лишена от сериозна аргументация, която да използва като фактология за критики срещу управлението. И тъй като е лишена, затова ние виждаме едно повърхностно атакуване, едни повърхностни скандал след скандал, преминаване от скандал в скандал, за да се задържа общественото внимание, за да се задържа вниманието вашето на медиите и в крайна сметка да се симулира някаква опозиция. Опозицията е опозиция за това да предлага смислени решения. Относно предложенията на Кирил Ананиев за здравноосигурителни модели, вицепремиерът заяви, че министърът има смел подход и го подкрепя. Симеонов припомни, че в програмата на НФСБ е заложена демонополизация на здравната каса още от 2011 година, като същото изискване патриотите са успели да заложат и в сегашната програма на управление.